Здравей, ти, който гледаш това видео и обичаш опушения вкус, а се чудиш дали да си купиш Камадо барбекю, то значи това видео е за теб. Днес ще ти разкажа за Камадо барбекюто и с абсолютно всичките модули, с които пристига то. Така, марката е без чаркол, барбекю арена ги внасят и нека да разгледаме компонентите, с които идва самото барбекю. Нещо много удобно, а именно масичките. Тази стойка е на колела, позволява барбекюто да бъде поставено на открито. Естествено ще започнем от мръсната част. Това е пепелта вследствие на 5 часа печене и на около 4 кг въглища. Както виждате, няма почти никакви въглища и много малко пепел. Много е важно, когато почиствате барбекюто, ето тези отвори винаги да са отпушени. Кошницата, в която се слагат дървените въглища, има разделител. Ако прецените, че няма да печете толкова много, може да го сложите и така само от едната страна слагате въглища и печете на половината част на барбекюто. Да покажем са чугунени решетки, с които са закупени допълнително. Те не влизат в пакета. В металните решетки с ето тези конвекторни плочи, които малко по-късно ще ви покажа за какво се използват. Обръча. Това е керамика за пица, тя също не влиза в комплекта. Не съм се купил допълнително. Така. Една кутия, която е за съхранение на дървените въглища. Понеже купуваме много хубави дървени въглища, за да можем да постигнем тази ефективност на малко прах, в същото време на добра температура, и трябва да използваме качествени дървени въглища, да ги пази от влага. Трябва да го тук имаме и едни разпалки, много хубави разпалки. Сега ще видите колко бързо и лесно се разпалва барбекюто, но да не говорим повече, а да продължаваме с подредбата. След като сме сложили въглищата, слагаме ето тази част по този начин. Ако искаме да печеме не на директен огън, поставяме плочите ето тук и ето тук. Този начин ние спираме директния огън, силната температура. След като сме сложили конвекторните плочи, отгоре поставяме и металните решетки. И така вече не печем на директен огън, но можем да изпечем козба, мусака, пиле, стек или ребра, или нещо, което е на бавно печене, баници дори, ако искате, най-различни неща. Искате да печете на две нива, има изпича много по-равномерно, много по-добре и естествено има красива шарка на месото. Така, ето тази конфигурация, която също е много добра. Директно печене, бавно печене. Сега ще ви покажа конфигурация за пица. Така, понеже температурата, високата температура е в по-горната част на барбекюто. Когато правим пица, пицата
както някои от вас най-вероятно знаят, се пече на висока температура. Така че ние трябва да дигнем нивото, високата температура е в горната част на барбекюто. Ние трябва да дигнем на втората степен нивото на конвекторните плочи. Върху тях поставяме керамиката за пицата. Като, пак казвам, трябва да дигнем висока температура. След като запалим барбекюто, трябва да дигнем 200 градуса на барбекюто, за да сложим керамичните полумесеци, конвекторните плочи и чак на 250 градуса трябва да сложим плота за пица, който трябва да нагрее поне до към 250-300 градуса преди да почнем да печем. Стигнахме до момента, в който трябва да запалим барбекюто. Взимам две от нашите разпалки. По принцип може и една, ама понеже съм много гладен, затова слагам две сега. Отреждам си купчетата така, за да не отива огъня на празно. Да отворим максимално комина на барбекю. Нагряваме до 150 градуса. Долната част да оставим само решетката, защото в нашия случай ще правим една просто обикновена скара, едни кюфтета, които вече нямам търпение за тях, и ще наредиме чугунените плочи. Сечеме време от разпалването до момента на печене. 12 минути и 10 секунди, вече сме 160 градуса температура. Можем да слагаме плочите. Виждате колко бързо, когато имате хубави разпалки и хубави въглища, колко бързо се разгаря барбекюто. Слагаме чугуна и привилегията на другия чугун е, че от тази страна става на плоча. Тъй като виждате, температурата спада, това не трябва да ви притеснява, защото сега чугуна поема от топлината. След като дигнем пак 160-170 градуса, ще притвориме отдолу решетката. 32 минути от запалването и на 180 градуса. Още един критерий. Ако не може да си задържите ръката в горната част на барбекюто, значи то вече е готово за печене. Да започваме вече да печеме на 32-та минута от запалването. И с това приключва нашето видео. Очаквайте нови видеа и нови рецепти, с които ще показваме за камадо барбекюто.